Така, значи какво ще прави с Дено Петканов? С лудия репортер ли? А, с лудия репортер нищо няма правя аз. С лудия репортер се разбрахме Дено Петканов, че той е изчало да има тук в понеделник да ми взимало интервю, така разбрах. И разбрахме се да си разменим ролите, смисъл той да остане тук на моето място, да дига штангите тук с 75 кг за 2-3 повторения или други неща, така да боска за бицепс с гълане, така ще му обясня как се тренира. Той да остане тук на моето място, да боска тук камените ми штанги. Пък аз да на неговото място да бъда лудия репортер и да ходя с пътя така и да представлявам, да взимам, така да разпитвам яките путки, яките мацки за секс. Ура! Е, така се разбравяме с него, да. Това е, ще се разменим просто ролите. Аз ще бъда лудия репортер, а той ще бъде момчето с големите ръки и с штангите. Да. Това се разбравяме с него, така. Чало идва да ми взима интервю, чало да стане тук, където живея аз на моето място, пък аз чало съм отидал с неговите хора, където той работи при Милен Цветков. Така, разменяме с ролите за 2-3 дена, така, да видим кой ще издържи.